Добър вечер! Утре ще има повече слънчеви часове, ще се затопли. Минималните температури в по-голямата част от страната ще са между минус 3 и 2 градуса, по Черноморието по-високи. Ще духа слаб в Източна България до умерен вятър. Максималните температури ще са между 7 и 15 градуса. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. В планините ще е предимно слънчево, ще духа умерен до силен вятър от запад-югозапад. Дневната температура на 1200 метра ще е около 10 градуса. Над по-голямата част от Балканския полуостров ще остане слънчево и топло за декември. По Адриатическото крайбрежие облачността ще е значителна и на места ще превалява. Студено ще е над Северно море, на британските острови във Франция, Германия и Испания. Над останалата част от Европа температурите ще са по-високи от обичайните. Сняг ще вали на Скандинавския полуостров, Дания, Германия и в района на Алпите. Дъждовно ще е над източното Средиземноморие, в Чехия, в южните райони на Европейска Русия. Предимно слънчево ще е над Португалия и Испания. У нас в сряда през по-голямата част от деня ще бъде слънчево и малко по-топло. По-късно през деня облачността ще се увеличи. В четвъртък сутринта на места ще превали слаб дъжд. Вятърът ще се ориентира от запад-северозапад, а дневните температури слабо ще се понижат. В петък отново ще преобладава слънчево време, вятърът вече ще бъде от юг. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!